Здравейте! Аз съм Вейста Капка и днес ще говоря за керпияците. Вярно! Нищо сериозно. Просто един пакет пълен с сенки. Но дали? Днес също държа това. Така, керпияците, както бях казала по-рано. Според мен те са големи лъжци. Сега ще ви го докажа. Производител. Керпи ЕОО. Винаги ми било. Какво означава това ЕООД? Павликени. Разбирам, че това е нещо като квартал. Или са такива. Природа. Улица 19 февруари, пътите с прават. GSM. Аз ще го използвам. Така. Хората в магазините не гледат какво пише на опаковките. Дори ако е написано с червено. Например, тук пише: да се пази от деца до 3 години и хора с непоносимост към глутен. Може да съдържа следи от пастъци и дория. Разбира се, че ще съдържа пастъци. Керпиятки. Пише го. Ами, така. До 4.5.2016. Тия с какво ги пълнят? Другата година ще държи. А това да сега е? 4.5.2016. Всички са такива. Как може? Ако ги създат на 4.5.2016, пак не ще бъдат до тогава, вани. А любимото ми. Винаги обичам да правя всичко в последния момент. Като например, това се изтече срока в 5.38. Аз трябва да го изям в 5.37. Може би приемам малко на сериозно това в последната минута. Може би, Ами, състав: слънчогледови семки, сол и брашно. Разбира се, че ще съдържа сол и слънчогледови семки. Нали съм си купила слънчогледови семки? Ето! Нали? А защо брашно? Придобиват ефект на слънчогледови семки. Добре. Белтъчини 21 грама, мазнини 50 грама. От които наситени масни киселини 5 грама. Въглехидрати 24 грама, от които захари 3 грама, сол 3 грама, енергийно 662 какао, който не разбрал какво е това какао. Ето. Не може да ми излъжете, че има 3 грама захар, защото щом аз си изкипя семките до дъно, излизат толкова много сол, че аз не мога да си видя семките. Затова и обещах още нещо. Така. Ще върна на номера, разбира се, защото не мога да го оставям. Така. Аре, ей! Ами, добре. Нека да звъня на GSM-а. Добре.
Явно не искат да говорят с мен. Явно още ми звънна на друг. Така, на телефона. 0, 6. Ало, извинете, обърках номера без да исках. Съжалявам много. Отвориха ми! Отвориха ми! Добре, надявам се това видео да ви е харесало. Аз за пръв път правя това, да звъня на някъде сега. Само е... Кепятките! Скоро и друго. Ако клипчето ви е харесало, дайте една палче нагоре. И се абонирайте. Ще качвам нови такива клипчета и се надявам да ви харесат. Чао!